С представяне на кандидатите си за кметови общински съветници, както и програмата си за развитие, започна предизборната кампания на коалицията Шанс за община Аврен. В нея партньори са Националният фронт за спасение на България и партия Обединени земеделци. Кандидат за кмет на общината е предприемачът Свилен Радев, който има ясни идеи за бъдещето на региона, като основен акцент е развитието на селското стопанство, с което да се разкрият нови работни места. Има доста големи интереси за отглеждане на кокошки носачки по новите изисквания на Европейския съюз, за яйцевъдство. Има идея за построяване на мандра, която да преработва продукцията в община Аврен. За съжаление, всички стари фурни, които бяха по селата, вече не работят. Време е да има такава фурна в някоя от селата, независимо дали е в Аврен или в друго село. Сред другите основни приоритети на НФСБ и Обединените земеделци са подобряването на инфраструктурата, социалната политика и условията за живот на младите. Да има канализация, да асфалтираме отново улиците, да съживим селото, за да може да додат повече живеещи, защото селата в Авренска община западат. Повече млади хора да се завръщат, защото те са избягали, всички търсят по-добър живот навън. За съжаление, ние трябва тук като общински съветници и кмет от нашата коалиция да се опитаме да ги привлечем обратно. Коалиционните партньори са оптимисти, че ще спечелят доверието на избирателите с ясните си цели и идеи, но най-вече с факта, че кандидатите са хора, доказали способностите си и желанието си да се борят за едно по-добро бъдеще за всички. Очаквам нашите съмишленици, нашите симпатизанти да излязат и да отдадат своето предпочитание на тези, които доказаха, че са достойни да управляват общините. Шансът за по-добро бъдеще на община Аврен е с номер 7 в бюлетината.